Така, хора, здравейте! Сега ще ви покажа новата ми кола. Тойота на хибрид и е много добра. Но много е умна. Отпред таблото е такова. Е електрическо на волана там. Сега ще правя различни ефекти. Така, да започваме. Уй! Чекай да се опитам да направя себе си. Почти изглеждам като мен. Къде изчез? Чекай да видя мистер Котарак как ще изглежда. Чакайте много град. Чакай. Ой. Мистер Котарач. Ето го мистер Котарак. С другия ефект. 2025 година. Това не е добре. О, не. Скъсал съм. Това не е вярно. Това не съм. Да съм претърпявал катастрофа. Вот нещо са го апдейтнали. Еми, отначало съм. Бата 5-6 секунди, стига бе, отначало. Така, отначало го направих редстоун, значи отдолу, така, започваме така, не. Щех да го направя за по-малко, ако не беше лавата. Така, правя го отначало, това е последен път. What? Как го Майко, как сбрах го? Така... Добре, друг е. Това беше всичко от мен. Чао! Чао!